Този поздрав е специално направен от Елиси Юсейн за неговите деца. Ера и Емре за най-хубавите деца, Авея, Лука и Агил за най-големите. Ера и Емре патрони, хайде Емре и Ерай, Авардан и Стражица и Хик шестицата Яша Бала. Ерани и Емре, патрони си боси, На Стражица всяка майка. Ера и Емре патрони, не раждате само един на карисиман бут. Бари фамилия, Жапонови, Капа, Паравто, мен вали гърми на Юсейн патрона, пак му върви Стражица. Той е човека канадике, канадотера и е патрона, най-големия, най-бари. Амдирупци Емре патрона са постигнали всичко има.